Задължителна ли е регистрацията по ДДС, ако рекламирам в Google и Facebook? Ако плащате за реклама към фирма, регистрирана в страна членка на Европейски съюз или регистрирана в такава по ДДС, следва задължително да се регистрирате на база изискванията на член 97а от Закона за данък добавена стойност. Това означава, че ако закупувате реклама в Google, Facebook и подобни сайтове, вие следва да сте регистрирани по ДДС. Няма как да избегнете регистрацията, ако правите подобни транзакции. Трябва да знаете, че на регистрация подлежат и физическите лица. Независимо дали сте физическо или юридическо лице, в случай, че вие сте регистрирани по ДДС на база изискванията на член 97а, в качеството си на рекламодател в Google или Facebook, то вие следва да самоначислите ДДС върху сумата и да го платите.